Здравейте от VIP оръжейни комплекси. Днес ще си говорим за фенери. Фирмата NextTorch предлага огромно разнообразие от модели, а тези модели имат огромно разнообразие от приложения. Специално този вариант има един силен режим, до който имате достъп в момента, в който натиснете бутона в задната част, а ако имате нужда от по-слаби режими за ежедневни дейности, като например да си намерите ключовете, можете просто да завъртите капачката и да преминавате в различните по сила режими. Презареждаемата батерия, която имате в комплекта, издържа 2 часа и 45 минути в най-силният режим. Фенерът е водоустойчив до 2 метра потапяне и е удароустойчив от 2 метра височина. Може да видите на разстояние 55 метра как фенерът осветява, а като го застанем срещу него, може да видите, че дори на тази дистанция прави визуална бариера, т.е. заслепява.